Моята роля е структурата на Space Station, който правим, и термалния анализ, също така и да се получат всички неща заедно да сработят. Целта на цялото нещо е да докажем, че с поддръжни материали и ефтини материали можем да пратим живот в космоса и да го поддържаме там за 72 часа, което е напълно достатъчно. В бъдеще, когато хората искат да колонизират Марс или други планети, да се надяваме извън Слънчевата система, ще ни трябва някакъв строителен материал, който да можем да използваме, обаче съответно ако го носим от Земята би било доста безмислено. Ние искаме да направим възможно отглеждането на мицел в космоса. Това го правим, като използваме, в момента искаме да затворим цикъла въглероден двуокис кислород, с който се храни, кислород, с който се храни хранят гъбите по принцип. И го правим, като използваме бактерии, които да създават кислород и съответно гъбата да може да взима кислород от тях и да създава въглероден двуокис, с който да храни тях и така да се затваря цикъла. Ние правим Nano Space Station, чиято идея в космоса е да бъде лаборатория. Нещо като сателит, който поддържа затворена екологична система, в която ние изследваме организми близо до космически или космически условия, където изключително много фактори се променят. Първите седмици проучихме много информация и четохме, получихме старт кит, използваме няколко неща от него, няколко неща си ги измайсторихме и няколко неща ги поръчваме готови в магазин. Всъщност използваме може би само половината от стартинкита. Един от членовете на отбора е инженер и с негова помощ се опитваме да оптимизираме колкото си може повече частите, да намаляме винаги размера на частите, за да печелим повече място и също да намираме части, които консумират по-малко енергия. Мисля, че сме по-напред с идеята, която представяме, защото ние представяме научно обоснована мисия, която е да изпратим гъба с мицел в космоса, която би трябвало да е един вид бъдещето на бъдещия строителен материал в космоса. Основното ни предимство е това, че правим тестове още от сега, пък има цяла седмица до края. Вижда се, че има прогрес в екипа. Според мен сме по-добри в това, че създаваме продукт, а не просто експеримент за единична употреба. Станцията, която създаваме, има предимства пред станциите на другите, като например това, че има място за два проекта, хабим малко енергия, може да издържа доста дълго време. Тя може да се използва и за други биологични експерименти, не само за този, който ние планираме. Днеска обобщаваме всички резултати от тестването на първи и втори прототип и правим итерации върху третия финален прототип, които в момента сглобяваме част от него. Цял днес дойдох да представя прототипа, понеже до сега никой не беше виждал нашия прототип, като имаме и малко работа по довършване на електрическите схеми. Може би при отглеждането под различни условия на определени видове, все пак ние имаме два биореактора, които дори не в Space, дори на Земята има места, които са с много лоши условия за поддържане на живот. Когато направим нещо като Living Station, да го наречем на Земята, в него живот ще има, за разлика от насякъде около него. Главната му цел е да се прилага в космоса, но би могло да се прилага и на Земята. А специално на Земята би послужила като затворена среда, нещо като кошер, например, който поддържа добри условия за оцеляване на организми, без значение къде се намира на Земята, дали било то в пустиня или
в студени условия.